Здравейте, аз съм Мариана Вакилска. Гледате България в 60 минути в петък, 18 септември. Предаването, което показва историите около нас. Стоим близо и до актуалните събития от деня, макар че те са запазена територия на по света и у нас, знаете. Ще ви кажа само, че днес беше регистриран още един ученик с COVID-19, този път в Бургас, и съответно още един клас минава на дистанционно обучение. А здравните власти предлагат удължаване на извънредната обстановка в страната до края на ноември. Подробностите можете да научите от новините на БНТ. Започваме с картата на България, по традиция, за да добиете визуална представа кои места ще обиколим днес. Ще ви кажа само, че ще бъдем на Самоводската чаршия, най-известната улица във Велико Търново, на кораба Радецки, а ще отскочим и до Банско. Не е само това, но ще видите. Знаете, че в България в 60 минути показваме историите около нас и разчитаме на нашите безценни репортери в цялата страна. Някои от тях ви показваме сега, а с други ще се срещнете в минутите до 6. Виждаме колегите от Благоевград, Самоков, Варна, Септември. Здравейте! Радвам се, че сте на линия. Здравей, Мариана. След малко към тях. Започваме с информация за нелеп инцидент. Разбиха в движение стъклото на локомотива на бързия влак София-Бургас. Пострадали са машинистът и помощникът му, а влакът престоя повече от час на гара Септември. В момента локомотивът е изтеглен в депото в Пловдив. Включваме на живо Златка Далчева от гара Септември. Здравей, Злати! Какво е състоянието на пострадалите и как точно е станал инцидента? Здравей, Мариана. За сега това, което знаем, че живота на пострадалите е извън опасност. Те са прегледани в болницата. Иначе инцидентът е станал в района между Белово и Септември. Как е станал точно? При разминаването влакова композиция, която пътува от София за Бургас, се разминава с друг бърз влак, който пък пътува от София за Стара Загора. Тогава от последния влак полита предмет, който чупи предното стъкло на локомотива на влака, който пътува за Бургас. При този инцидент са пострадали машиниста и помощник. Машиниста, както казах, те са добре, но са откарани за преглед в болницата. Веднага е подаден сигнал на телефон 112. До момента обаче няма и следа от извършителите. Лошото е, че бързия влак за Бургас се движеше с закъснение поне повече от час. Наложи се да престои на гара Септември, за да може да бъде сменен повреденият локомотив. Този повреден локомотив вече се намира в депото в Пловдив. Важно е да отбележим, че при този инцидент няма пострадали пътници. И още една важна информация. Същия този повреден локомотив само преди месец е бил изваден от депото. Там е бил за пореден ремонт. Предлагам да чуем обаче повече подробности за инцидента от Стоян Златев, който е началник на локомотивно депо Пловдив. Това деяние е много грубо и грозно, защото аз го считам за атентат. Участъкът от скорост между гарето и на двата влака е 80 км в час. Информацията ми е за балон с вода. Предполагам, че не е имало само и вода в балона. Но са мои предположения, които не мога да твърдя. Пострадва пряко помощник по локомотивният машинист. От счупените стъкла, тъй като това са закалени стъкла, стъклопакете, и те стават на много дребни частици. И от въздушната струя и от скоростта попадат по ръцете, т.е. те са пострадали основно ръцете и мисля, че около врата има наранявания. Още една важна подробност от локомотивно депо Пловдив ни информираха, че между 25 и 40 подобните инциденти на година с предмети, твърди предмети или камъни, които се хвърлят по вагоните. За щастие, до този момент при тези инциденти няма пострадали пътници. Благодаря ти, Злати. Златка Далчева от гара Септември за инцидента, който е станал днес. На това му се казва от нищо нещо. Някой хвърля нещо при разминаващи се влакове и се счупва стъклото. За съжаление, дали си давали сметка какво вършат тези, които са хвърлили предмета или не, за съжаление, факта е факт, създава се една опасна ситуация.
И към още един инцидент. Трима души пострадаха при падане на товарен подемник в шивяшка фирма в Благоевград. Едно от въжетата на съоръжението се е скъсало и работниците са паднали от 3 метра височина. Репортерът ни Йорданка Бакалска е пред сградата на шивашкия цех. Дани, здравей, и към теб. Пострадалите как са и как точно е станал инцидент? Здравейте! Наистина инцидентът е станал в сградата, която виждате точно зад мен. За съжаление, обаче, ние нищо не можем да ви покажем, тъй като сградата е заключена и нямаме достъп до помещенията й. А иначе инцидентът стана малко преди обяд днес. За щастие няма тежко ранени и тримата души, които са били на подемника, са леко пострадали. Пострадалите са двама мъже и една жена. Един от мъжете е освободен след лекарски преглед. Той напълно невредим. Другият мъж се намира в Държавната Благоевградска болница с пукана пета. Жената пък е настанена за лечение в отделението по ортопедия в частната болница. Тя има наранявания на коляното. А всъщност как се е случил самия инцидент? Оказва се, че работниците са се качили на товарния подемник, като по този начин са искали да си спестят изкачването по стълбите от единия до другия етаж на сградата, която виждате зад мен. Подемникът изобщо обаче не е бил предназначен за хора. Той е трябвало да се използва само за товари, при това на тежест до 100 кг. И именно тежестта на работниците е причината едно от въжетата на подемника да се скъса и работниците да паднат от 3 метра височина. Както вече казах, за щастие, те са се разминали само с леки фрактури. Във връзка с инцидента, проверки започнаха от инспекцията по труда в Благоевград и от агенцията по метрология. Досъдебно производство е образувано и от прокуратурата, и от трите институции работят по случая. Това е за сега от тук. Благодаря ти за тази информация. И още едно включване на живо на наш репортер, този път от Самоков, където местни хора протестират. Причината е, че съдът пусна под гаранция мъжа, който прегази служителка на синята зона в града. Разследването установи, че той е седнал дрогиран зад волана и с колата си е минал през жената два пъти. Включваме Иво Никодимов. Иво, здравей, какви са подробностите около съдебното решение и за какво се тревожат хората в Самоков? Добър ден, Мариана. Да ти припомня, че всъщност инцидента стана горе-долу на мястото, на което се намирам в средата на месец юни. И тогава зрителите си спомнят, че районният съд тук в Самоков освободи Виктор Лили Гълъбов, мъжът, който прегази жената под домашен арест. Огромна част от града се вдигна на протест около съдебната палата. Установи се тогава също, че прокуратурата е повдигнала по-лекото от възможните обвинения, заради което пък започна проверка на дейността на районната прокуратура в града, а пък районният прокурор дори беше командирован да работи на друго място. След това обвинението беше преквалифицирано в по-тежко, пое се от окръжна прокуратура София и Виктор Дели Гълъбов беше прибран в ареста, където престоя около 3 месеца. Вчера обаче съдът го пусна под парична гаранция от 5000 лева, което отново предизвика негодувание на първо място в близките на пострадалата, нейната дъщеря и нейният зет. Чуйте ги. Сега 3 месеца по-късно, като че ли се върнахте още по-назад или? Да, прав сте наистина. Имаме чувството, че вместо да вървим към изхода от тази ситуация, ние се връщаме стъпки назад. Дето споменахте и вие, тук на местно ниво районния съд в Самоков не си свърши работата и го пусна под домашен арест. Пак сега се оказва, че на по-висока инстанция в апелативния съд е освободен. Значи на местно ниво, по-малкия съд съди и пак си задържан, нали, под домашен арест, пак там те освобождават срещу 5000 лева. Първото, което си помислихме, че или намерисва на корупция, или институциите си правят сечено на едната на другата. Сега не може обвинението си свърши работата в един момент съда така да... За нас този човек е престъпник и няма място навънка. Няма място сред нормалните хора, сред гражданите. Тя в момента е в специализирана болница за рехабилитация. Изписаха я от болницата на 4 август. Беше в къщи 24 дни.
те и предписаха от болницата 2-3 пъти на ден рехабилитация. Тук в града никой не се нае да рехабилитира 2-3 пъти на ден. Казваха, че могат 2-3 пъти на седмица да идват рехабилитаторите, което е абсолютно незадоволително за нейното състояние, тъй като тя е неподвижна. Тя е с памперс, не може да се обслужва по никакъв начин сама. Тя му дето говори. Говори, да. Тя си е адекватна. Адекватна е, напълно адекватна е, но е неподвижна. Това, което мога да допълня е, че днес се срещнах и разговарях с хора, които са били свидетели на инцидента. За съжаление, те не могат да бъдат записани, защото са подписали декларации, че няма да разпространяват данни от разследването. Но тези хора също са възмутени и смятат, че абсолютно напразно са давали показания за това какво се е случило в деня, в който жената е била прегазена по този брутален начин от другиран шофьор, защото възприемат всичко случващо се като несправедливо. За пореден път виждаме как логиката на живота се разминава с логиката на закона. Което е много жалко. Много жалко. Наистина, благодаря ти, Иво. Иво Никодимов, пряко включен от Самоков. Протестират и жители на Петричкото село Първомай. От няколко дни главната улица е затворена и движението е пренасочено по искане на директора на местното училище. Аргументът му е, че автомобилното движение е опасно за учениците. Репортерът Станислава Христова разказва. На 15 септември изненадващо за жителите на Първомай главната улица Младост осъмва затворена в отсечка от около 500 метра. Натръгналите за работа хора се налага да обикалят по странични трасета, а снабдителите пренасят стоките на ръце до магазините. Аз работя в града, повярвайте ми, повече време ми отнема да изляза от прекрасните ни улици тук, отколкото да стигна от тук до града. В момента, в който се затвори улицата, веднага почнахме да търпим загуби. И нашия обект заобикаляме тук, паркираме, затваряме тесната улица и без това, слизаме. Аз вечер взимам парични средства от обекта, страх ме. Аз не мога да си спра пред обекта, трябва да ходя пеш в тъмното. Казва, че е с цел безопасността на децата, но няма нищо такова, защото улицата, която остана отворена, стана много натоварена, а децата преминават основно през нея. Тук е и моето дете. И аз ако смятам, че е опасно за него, ще взема сама мерки. Няма нужда някой да се прави, че му е грижа за моето дете. Заради ограниченото движение пред училището се налага камиони и автобуси също да преминават по странични улици. Има много начини. Дай да видим, да съгласуваме, светофар ли да се сложи. Към училището има охрана, нали? Има спящи полицаи. Ако трябва, ще направим още два полицая. Недоволните жители на най-голямото Петричко село Първомай се срещнаха с директора на училището Румен Стоянов, за да разговарят с него относно предложението му за спиране на движението по главната улица. Аз ще оттегля предложението, но при всички случаи няма да се откажа от моето желание да се гарантира безопасността на децата. Но в същото време няма да се откажа от евентуални забрани за спирания, за паркирания, слагането на преградни парапети, слагането на осветление. Предстои Комисията по безопасност на движението в община Петрич да реши дали да отмени забраната за преминаване на автомобили по улицата пред училището в Първомай. Прехвърляме се сега във Варна. Хората в един от новите квартали там се оплакват, че плащат много високи местни данъци и такси, а в същото време нямат елементарна инфраструктура, пътища и канализация, например. Оттам включваме Нивелина Нягулова. Нивелина, здравей! Здравей, Мариана. Ние се намираме на главната улица в жилищен квартал Изгрев и повярвайте ми, трудно могат да се разминат два автомобила по този път. Трябва единия задължително да изчаква. Сега ще ви покажа и една от преките улици в квартала, точно близо до главната улица. Виждате в какво състояние. Там няма асфалт. Част от тази асфалтова настилка, по която ви показахме току-що, всъщност е правена с парите на хората, които живеят тук. Няма тротуари, вижда се. В един такъв ветровит ден като днешния се вижда колко прахоляк се вдига. Преди малко тук имаше една доста неприятна ситуация, в която два бетоновоза трябваше да се разминат. Ето сега ние трябва да се дръпнем, но няма на кой тротуар да отидем, за да може да мине колата покрай нас. Това, което виждате тук пред мен, са последните казани за битови отпадъци. Оттам нататъка няма вече такива. До тук сме до почистването на квартала. А нататъка има поне още километър улици и разклонения, които, на които има къщи, в които живеят хора.
Това, което ви показва колегата в момента, е дейността на тези въпросни бетоновози, които преди малко много трудно се разминаха тук. Сега, тук до мен има жители на квартал Изгрев, които ще ни кажат какви точно са проблемите. Живко Иванов, вие живеете по-нагоре тук, в този един километър, който продължава квартала. Какви са вашите проблеми? Проблемите основно са с водата. Нямаме вода. И... Как се справяте? С тубите носим си вода за туалетната, за къпане, за миене, за пиене. И така цяло лето от колко години? От 15 години живея аз тук. И се казват, има пари, ще стигне до кварените квартали някакви пари, се подпускат и някакви програми. А ние не виждаме вода. Вода има тук по принцип, условно казано, до края на на улицата, която се намираме. Обаче има пожарен кран, който няма вода. Тоест не стига налягането до тук? Налягане, даже и за хората преди мен. Ама кара съм по-загоре 500 метра. И всеки ден се надяваме и обещават ни. И всъщност само да уточним, че тук всичко и водопровода, и канализацията, която има изградена все пак, някаква тя е правена с пари на хората, които живеят тук. Да. Мария, вие да ми кажете какви още проблеми има тук в квартала? На практика квартала ни е дискриминиран повече от 8 години, откакто формално той стана квартал, бе приет неговия план, но с това само данъците ни станаха два пъти по-големи от на Владиславово. Колко плащате? Примерно, приблизително. Ами примерно за една къща над 700 лева се плаща данък и примерно с декар къща. Данък и такса смет. Ако не и повече, просто не съм, нали, точно не мога да ви отговоря. Освен това, както виждате, няма нито водопровод, нито канал. Това, което има, е частно. И то само до тук е водопровода и канализацията. На септични ями са хората, няма пътища, тротуари, пощенско обслужване. Всъщност, ние тук видяхме, че много се строи, много нови жилищни кооперации, да, точно по тази главна улица, така, да, наречената. Общината ни казва на нашите проблеми, като ги поставяме, че няма средства и не дава съвети. Обаче от общината получаваме много разрешителни за презастрояване на имоти. Вече има 6-7 етажни блокове, които не само унищожават зеленината и застрашават тая зелена система тук, защото това е част от зелената система на града ни. На практика тя дренира водата, за да не се стича надолу към града, да се освоява и да се върти, нали, в естествения кръговрат, който учим още от първи клас. Освен това, в тези огромни сега, само искам да ви попитам, да, понеже нямаме много време. Вие с общината комуникирате ли? Какво са ви казали накратко? Комуникирам и аз казах, че това са няма средства и дават съвети. Но искам да кажа, че тези тежки камиони и строежи застрежават и живота и здравето на хората, защото няма тротуари. Няма къде да се предпазят хората. Добре, много благодаря. Сезирали сме общината, тя ни отказва да направи ограничения. Сега, ние също попитахме община Варна какви са плановете за жилищен квартал Изгрев. Това, което ни казаха, е, че е предвидено тук да бъде изградена канализация и това ще се случи с пари по оперативна програма Околна среда 2014-2020, но това, което общината не се ангажира да каже, какви са сроковете. Да, това е едно от съществените неща по този казус. Благодаря ти, Невелина, за това пряко включване. Наистина хората са прави да изискват, след като плащат данъци, градските власти във Варна пък да върнат тези пари под формата на пътища и на инфраструктура. Да видим каква ще е реакцията им и кога ще се случи тя най-вече. Спускаме се на юг към Айтос. След тежката катастрофа там, хората, които живеят в района на улицата, на която стана инцидента, настояват тя да бъде обезопасена. Припомням ви, че преди седмица другинен шофьор на тир уби 28-годишна жена и прати други 6 души в болница. Подробностите за исканията на жителите на Айтос от Давид Сокнаров сега. Щетите от тежката катастрофа все още си личат. Тирът отнася магазинчето на 86-годишната баба Йорданка и единствената й баня и туалетна. Жената сподели, че изкарала истински късмет, че тежкотоварното превозно средство не помело дома й. Аз направо слетях. Трепира цялата, както стана, и нещо не мога да стоя на краката си.
Вие къде бяхте, когато тира се заби в... Се заби тира, бях вкъщи, си гледах сериалчета и като станах нещо, станах и погледнах какво става. Тук скочах аз веднага. Тук не видях даже. То нагоре беше леш. Коли. 86-годишната Йорданка ни показва щетите от зверската катастрофа. Малкото и магазинче е разрушено напълно. Нищо не е останало и от единствената и тоалетна, която била в двора. Астмата на възрастната жена също е унищожена. След инцидента, щом чуе, че край дома и преминава тир, спомените за случилото се изникват отново в съзнанието й. Няма вечер да не се страхувам или делям от тези, дето минават с газ. Викам, не ми е идвало на ума, че търше ми влезе в двора. Просто като минават, шкаиш се, чупи нещо, къща се събаря, шкаиш. Така трясах. Някой сложил железа отгоре на колите си. Той нещо... Нетърпимо е, разбираш ли? Нетърпимо е. Пътят, който минава през Айтос, е трасето Добруджа, през което камионите минават, за да пренасят зърно. Хората казват, че живеят страх заради движението на тировете по тясната улица. Живея с шум. Винаги. Прахове, шум. Освен шум, обаче е опасно. И опасно. Аз се и там седя. Стола и седна ъгъла. След обяд сядах винаги там. Там ли бяхте? В къщи. Бях си легнала за обяд и като чух трясъците. Трафикът е много голям. Трябва да се вземат мерки и това е... Какви мерки? Какви мерки? Например, около връзно могат да се измисли. За големите, за товарните камиони. Така нататък. Просто да се отбие този трафик по някакъв начин. Че трябва да се вземат мерки, заяви преди дни и кметът на Айтос Васил Едрев. Надявам се, че Държавната автомобилна инспекция наистина по този път ще трябва да засили контролът на товарните автомобили. Не съм специалист, но предполагам, че голяма част от тях карат с над нормалното количество от товара, който има. А докато не се вземат мерки, баба Йорданка и нейните съседи ще живеят страх. Чакат полицията да приключи случая, за да могат да започнат ремонт на унищоженото им имущество. България в 60 минути продължава. Ето какво още ще видите. Приключи ремонта на кораба Радецки. Започва най-пъстрият фестивал на занаятите в Търново. Среща с планинските спасители в Банско. От днес корабът Радецки е отново отворен за посещение. Той беше основно ремонтиран с над 400 000 лева, отпуснати от държавата. Роман Сушков се качи на борда, за да ни покаже резултата. Поздрави от борда на Националната историческа светиня парахода Радецки. Корабът, с който Христо Ботев и неговата чета от 200 безстрашни българи тръгва по пътя на свободата и безсмъртието. Два нови момента има сега. Това е обновен филиал на Националния исторически музей и другият, това е узаконено, редовно плавателно средство, което подлежи на технически надзор. И с него се извършват плавания в района на пристанището на Козлодуй. Сега сме с Михаил Симов, който е куратор на изложбата, и с Ива Борисова, която е ръководител на филиала. Нека първо да обърнем поглед към ремонта на кораба. Какво се случи? Здравейте! В края на януари тази година Радецки се завърна от планов преглед и ремонт, които бяха извършени в Брела в Румъния. По време на ремонта корабът беше вдигнат на сух док, където беше извършен цялостен ремонт на корпуса и на гребните колеса. След завръщането си на Козлодуйски бряг отново беше извършен ремонт по машините, които задвижват кораба. Също така беше извършен ремонт и на надстройките, като цялостно пребоядисване и освежаване. За съжаление сега покрай тази епидемична обстановка, Радецки няма да извършва плавания като противоепидемична мярка.
Очакваме с отпадането на противоепидемичните мерки да започнем редовни плавания по река Дунав. Ще продължа мисълта ви. За съжаление, ремонтът беше извършен в Брейла, а не, например, в корабостроителниците в град Русе, която, за съжаление, вече не съществува. Господин Симов, кое е новото в експозицията? Както вече споменахме, Радецки е уникален с това, че съчетава в себе си едновременно музей и функциониращо плавателно средство. Новата експозиция е така завършващия етап от цялостното обновяване на кораба. В нея се разказва за, разбира се, за историческите събития, разиграли се на борда на парахода Радецки през май 1876 година. Последвалият поход на Ботевата чета от Козлодуйския бряг до връх Околчица. Както и разказва се и самата история на кораба Радецки, както на исторически австрийски параход Радецки, така и на съвременната реплика, създадена, както знаем, с доброволните дарения и труд на повече от 1 200 000 български деца. И не само. Не е било лесно наистина да се пресъздаде един кораб, изгубен преди повече от 50 години, за който информацията е била много оскъдна, но нашите бащи и дядовци са го направили, което доказва, че паметта за Ботев е жива и ние умеем да я пазим и съхраняваме. Няма никакво значение, че реплика. Аз се гордея, че съм част от онова поколение, което събираше пари. Бил съм съвсем мъничек, но в училище събираха по левче 2, за да бъде пресъздаден отново този изключителен за нашата история момент. Не забравяйте, Козлодуй, парахода Радецки в обновен вид. Една от най-големите атракции на България. Най-накрая това е факт. А във Видин ще развиват ветроходството по Дунава. С европейски средства са купени 2 платноходки, които ще могат да се ползват за обучение и тренировки. Първите уроци вече са факт и бяха на Рабишкото езеро, където се проведе 5-дневен лагер за деца и младежи. Деца и младежи се обучават на ветроходство на езерото Рабиша. Идеята е на туристическо дружество Бонония във Видин. Осигурени са ветроходни лодки, а екипажите трябваше да са съвместни с младежи от Долни Милановец, Сърбия. Заради пандемията обаче връзката с тях за сега е само виртуална, но надеждата е да могат да се срещнат в края на септември. Желанието на всички участници е да упражняват ветроходния спорт и след приключването на лагера в Рабиша. В края на лятната ваканция млади хора от Видин откриха ново приключение. Сред тях е Йоана. Смятам, че винаги е хубаво да научим нещо ново. Им беше изключително интересно и наистина видях, че е много забавно, интересно, понякога дори леко страшно. За наученото на борда разказват Анастасия и Симона от екипажа на лодката Илина. Как да управляваме лодката, как да гледаме да балансираме самата лодка, да се ориентираме по вятъра, на къде да тръгнем, наляво и надясно. Да управяме платното, да въртим руля, да го изправяме, да управляваме шверта. За да потегли платноходката, всеки има своя задача, обяснява Александра. И не е много трудно, стига да работим всички в екип и да се разбираме. Ако екипът е добър, плаването е лесно, казва капитанът. Виктор, ти си капитанът на ветроходната лодка. Да. Трудно ли се управлява? Ами не, стига екипът ми да е добър и да ми помага. Всичко е лесно. На лагера екипажите следват указанията на инструктора Кристиян Стоянов. Успяха още от втория ден да подкарат лодките самостоятелно, без моя намеса. Единствено от време на време с моторната лодка ги донастройвахме някои моменти от управлението. За 5 дена успяхме да ги научим малко от малко да се справят с платната, с руля, с самата лодка, да не се плашат от накреняването. Още от втория ден сами почнах да ги пускам тук. По езерото успяха да се справят. Едни вятъра ги изхвърли на брега, други ги провлачахме, трети успяха да стигнат откъдето са тръгнали. Онлайн успяват да се свържат с младежите в Сърбия. През интернет стана срещите, разговорите. Имаше в началото на лагера и в края на лагера включвания. Младите хора от Видин са сигурни, че има къде да приложат новите умения. Ако ми се даде възможност, сигурно би го направил, защото е много интересно и определено искам да питам отново. Ще се пробваме и по Дунав, и по други язовири.
стига да успеем децата да ги запазиме в отбора и в клуба. Двете плотноходки, закупани с европейски средства, ще останат за плавания по Дунав, за да се развива ветроходството по реката. Вие сте с България в 60 минути. Предаването, което разказва историите около нас. И информираме ви за събитието от деня. Включваме се на живо цялата страна. Показваме ви любопитни герои и истории. Всеки делничен ден от 5 след обед. Събота и неделя ни няма, но можете да влезете във Facebook. Страницата ни ето тук, виждате я в момента. А можете и да ни пишете, да давате идеи за репортажи, хора, събития и места, които искате да видите. Сега отиваме в Велико Търново, където днес се открива традиционният есенен фестивал на занаятите и нощта на самоводска чершия. Десетки занаятчии, циркови артисти, музиканти и производители ще се изявяват в 6-те фестивални дни. Там е и кореспондентът ни Мирела Дончева, която ще ни разкаже повече. Здравей, Мирела! Звучи много цветно и уютно това, което предстои. Точно така! Здравей! Здравей, Мариана! Точно така е наистина тук на емблематичната занаятчийска улица, не само в Велико Търново, и в цяла България. Самоводската чершия е изключително пъстро, весело и празнично. В момента оператора ви показва и една от, може би, атракциите тази година, които са много интересни за посетителите. Това са цветните хвърчила, които са и своеобразен така покрив на занаятчийската улица. Наш гид днес ще бъде директора на Туристическия информационен център в Велико Търново, Борислав Йорданов. Разкажете ни първо малко за тази цветна картина, на която хората много се радват. Приветствам и първо с добре дошли в нашия град. На емблематичната за Велико Търново самоводска чершия тая година, за 10-та поредна година, Общинската агенция по туризъм Цариград Търнов съвместно с Община Велико Търново организираме 10-тото юбилейно издание на нощта самоводската чершия и фестивал на занаятите. Както всяка година имаме много участници. Целта е да поддържаме и показваме традициите, да ги поддържаме такива за напред. Както знаете, и тук при нас има около 20 дюкяна с занаятчии. Може би да се разходим към тях, за да видим и част от нещата, които те продължават да творят и в момента. Точно. Ето тук е дюкянът за фолклорно сребро. Един от малкото вече живи куюмджи, които ще го посетим. Важно тая година също е интересно е тези табелки. Да, разкажете ни за тези табелки, които сочат към дюкяните. Какво точно показват и указват те? Те указват всеки един дюкян, но сме ги включили в една игра, която съответно, който се снима с табелката и с майстора, който е в ателието, получава определен брой точки. Мирела, не се чува много добре, събеседникът, може ли да приближиш още микрофона? Точки получават награди от нашите занаятчии. Но все пак заповядайте да... Нека да видим сега един от малкото останали у нас майстори и куюмджи. Както сега ще видите, той продължава да работи. Здравейте, много ни е драго. Кажете ни, какво майсторите в момента? В момента правя една традиционна гривничка такава, от плътна и плетена част, която от дълги години я произвеждаме, 100% ръчен труд. Доста трудоемък е вашия занаят. Не много хора са останали у нас да го практикуват. Разкажете ни малко за процеса. Виждаме тук лампата. Ами, традицията е това. Не само се стараем да произвеждаме неща по традиционни форми и орнаменти, но и с традиционна техника на производство, което, разбира се, малко по-скъпичко става, но това е положението. Аз продавам труд. Благодаря ви много. Сега ще влезем и в още един от дюкяните. Да, да. Ти си много бързо излезе от дюкяна. Искам да... Може ли да попиташ кумджията, има ли на кого да предаде своя занаят? Има ли ученици, има ли деца? Да, на които... това всъщност е много. Въпрос от студиото от нашата водеща Мариана Векилска. Тя пита, има ли на кого да предадете вашия занаят? В момента нямам работници, но съм научил поне 5 души в годините. И има хора, които все още практикуват, за разлика
За жалост аз съм на такова място открито. Повечето се скриха в мазета и гаражи и така. Не работят официално. Дай Боже, вашия занаят да се развива и да бъде един от тези, които продължават да се съхраняват. На финала на това включване искам само да попитам организатора какво включва културната програма. Тук ще се случват много интересни културни събития през 6-те фестивални дни. От 18 до 23 сме се постарали да има богата програма. През деня има много работилнички за деца, циркови изкуства ще се демонстрират и вечер има богата, така приятна музикална програма, където всички гости, които посетят Самоводската чершия, ще се надяваме да останат с добри впечатления, както винаги, и да виждаме повече усмивки. Наистина, дано да виждаме повече усмивки. Това е от тук, колеги. Аз благодаря за твоята лъчезарна усмивка от Самоводската чершия, Мирела, и за пастротата, която пресъздаде тук в чрез нашото студио в цяла България. Дано наистина, след като може би замират вече тези занаяти, дано има все повече такива фестивали, които да показват и да поддържат традицията ни. А до 22 септември във Варна се провежда друг фестивал на късометражно кино In the Palace в Двореца. Това е единственият фестивал, който има право да предлага за номинация късометражни филми на Академията, което връчва Оскарите. Тази година на фокуса българските филми, а Силвия Русенова предава на живо. Силви, здравей! Какво е настроението на кинофестивала? Здравейте! Наистина интересът към този фестивал е голям, а ние се намираме в фестивалния конгресен център във Варна, където за втори път се провежда този фестивал In the Palace. Преди това домакини са били Балчик, Велико Търново и София. А тук са само част от плакатите на филмите, които се прожектират по време на фестивала. 128 са заглавията. Повече за фестивала. Сега ще си говорим с директора. Това е Цанко Василев. Здравейте! Здравейте! Приятно ми е да се видим. Кажете ми, какви са темите, които вълнуват днес кинематографите? Ами, най-различни са, но предимно семейство, деца, взаимоотношения, родители, поколенчески проблеми, любови, страсти, емоции. Късометражното кино е кино, което не позволява да се скрият емоциите, не позволява да се завуалират на втори и трети план, не позволява безполовост. Късометражното кино е кино, което веднага се въвеждат актьорите, веднага се въвеждат характерите във филма и филма продължава да живее в своята си краткост, за да може бързо и категорично да изкаже тезата, която искат авторите да направят. Нека да кажем за това как се развива късометражното кино. Дали е осъзнато, дали е хаотично? Все по-осъзнато, разбира се. Късометражното кино започна като упражнение, като форма, която не е популярна, но в последните години късометражното кино се разви като самостоятелен жанр, който не само се определя от своята си краткост, ами от изказа и от начина, по който е структурирана историята в него. Нека да кажем и за този фестивал, който е толкова мащабен. Какво ви костваше да го организирате тази година? А тази година беше много трудна, не само за нас, за всички. Положихме усилия той да се проведе физически, защото, знаете, фестивали по света се обединяват около това, че трябва да направят невъзможното, за да бъде физически фестивал, за да спрат онлайн тенденцията на всичко, защото се опасяваме, че това може да бъде необратимо. Добре, много благодаря. Нека да кажем все пак, че фестивалът има и фонд, който подпомага талантите, не само младите, всички таланти в киноизкуството, късометражното. И на 21 септември, ден преди закриването на фестивала, ще бъдат разгледани проектите на авторите. Благодаря ти, Силви. Силвия Русенова наживо от Варна, от фестивала на късометражното кино. Наистина много интересен жанр. 5 минути и понякога, ако е добро, творението може да те удари като гръм и да мислиш след това още един час. Сега към друга инициатива, която се случва в Пловдив. Дали може колите да отстъпят своите паркоместа за други цели? В града започва инициативата парк
Ink Day, игра на думи на английски. Целта е хората да бъдат провокирани, да се настроят поне за един ден, да изберат зеленината, сянката, пред удобството на колата си. От едно такова различно парко място включваме Златка Далчева. Злати, здравей! В какво се превърнаха паркоместата, след като няма да изпълняват своето предназначение днес? Здравей, Мариана. Веднага мога да ти демонстрирам. Ето тук, в ляво от мен, е паркомясто, паркоместа, които са заети от толкова много автомобили. Тук си функционират те като паркинг. Но отдясно от мен, сега веднага ще помоля оператора Виолин Палейков да даде дясно, паркоместата не действат като места, на които могат да спират автомобилите, поне не днес. Автомобилите, техните места веднага са преобразувани в места, имат светен кът, на който можеш спокойно да поседнеш и да почетеш любима книга, библиотека, своеобразна библиотека. Също така има интересна арт-инсталация с фасове, забелязвате големи фасове. Но ето, тук има и малки фасове, оставени от човешка ръка. За отпадъци ще си говорим в момента и за това колко е важно да живеем без отпадъци, да живеем в градове, които са чисти и красиви, с моите чаровни събеседници Ласка Ненова и Румяна Киризиева от сдружение БГ Бъди Активен. Ласка, първо към теб. 6 локации са, ние се намираме на една от локациите. Каква е всъщност идеята? Какво носи като послание всеки един такъв паркокът? Нашата идея е да ангажираме хората и да им обърнем внимание, че ние живеем в град и този град е наш и той трябва да бъде чист. И чрез паркоместата се опитваме да им покажем как местата, които всички ние ползваме, могат да бъдат по-чисти. Инсталациите, всяка една инсталация показва различна тема. Големите фасове какво показват? Така според проучване, оказва се, че фасовете са по-големи замърсители от нейлоновите турбички, от пластмасовите сламки. На година се изхвърлят поне 680 милиона фасове. Какво искате да им кажете? Доста са големички. Нашата цел и с кампанията, която правим Място България от миналата година и тази година, е да накараме хората наистина да се замислят. Не да прехвърлят отговорността на община, на корпорация или на някой друг, а те да се замислят какви действия извършват градската среда. И избрахме фасовете, защото много хора не осъзнават, че този мъничък буклук, те го мислят, че е безопасен. А всъщност не. Фасовете също съдържат пластмаса. И чрез тази инсталация ние искаме да покажем, че освен пластмасата, стъклото, хартията, които се изхвърлят по нашите паркови улици, фасовете също са огромен замърсител. Абсолютно така. Големи фасове, нали, малките фасове, обаче създават големи проблеми. Румяна Киризиева, кажи ми, от началото на деня сте тук, кой проявява по-голям интерес и кой се оказва, че има по-голяма култура в това как да се грижим правилно за отпадъците? Младите, подрастващите, малките или по-възрастните? Ами може би изненадващо, но всъщност най-активни днес бяха децата, може би заради цигарените, огромни фасове, виждаме, които... Виждаме една млада госпожа, че колко е активна. Разбира се, те винаги проявяват първи интерес, първи идват да питат и всъщност са и най-податливи на промяната. И ние затова работим с тях, именно с този театър, с тази постановка се опитваме да ги ангажираме още от мънички, да им покажем кое е правилното, как отпадъците могат да се рециклират, да се събират разделно, да им покажем, че не е хубаво да се изхвърлят отпадъци в природата и така, те са най-ангажирани. Веднага ще попитам участниците в приказката. Как ви е името на вас, госпожо Которана? Аз съм котето Лили, това е моята стопанка Джиджи и ние представяме пиесата Джиджи и горските обитатели. Кой прави повече пакости и изхвърля буклуци? Ами, стопанката, за жалост, хората, да, в случая животните са потърпевшите, но накрая нещата малко се обръщат и човека в случая разбира какво е сторил и че не трябва да наранява животните и изобщо като цяло природата и да я замърсява. И се променя. Много ви благодаря. Паркинг Дей в Пловдив е само днес, но пък ако много им хареса на пловдичани, може да се превърне в традиция. Нека не забравяме, че Пловдив е един от градовете в България, който има доста голяма километра велоалея и много хора оставят вече автомобилите си паркирани от дома и използват колелото, например. Така че нищо чудно тази традиция да продължи и следващите дни.
Благодаря ти много за това пряко включване. Чуден начин за възпитаване на социална отговорност наистина чрез изкуство. Всъщност отговорността ни, нашата е най-голяма, точно към най-малките, към децата ни, които могат да израснат ни различни хора, много по-отговорни и така с чувство и с усещане към природата и към заобикалящата ни среда. Петък е 18 септември. Връщаме се в студиото след малко, когато предаването продължава. Останете с нас. Ето ни обратно студиото за още добри идеи. Планината е едно от най-приятните места по всяко време на годината. Зиме и лете, обаче важното е да сме добре екипирани. Баба ми цял живот ми казваше: зиме не тръгвай в планината без храна, лете без дрехи. Да, точно както го чухте. Включваме на живо от Банско Десислава Малинова, за да ни каже тя какви са съветите пък на професионалистите. Те си здравей. А, там си. Добре, здравей. Здравей, Мариана. Да, както се казва и тук, дрешка не е тежка. Но освен дрешка, със сигурност трябва да се носят и някои други важни и задължителни неща. Ако сте тръгнали, независимо дали сте тръгнали на излет, на разходка, където и да е в планината. Между другото, аз се намирам в Национален парк Пирин. А това е местността Робан, където през зимата ски бегачите тренират. През това време от годината може спокойно да се разхождате, може да направите преход до някоя от близките екопатеки, но при всички случаи трябва да сте добре екипирани и да носите, както вече споменахме, някои важни неща. Кой по-добре от един планински спасител ще ни каже кои са точно тези неща? Здравей, казвам на Ивайло Валелов. Здравейте. Кои са най-важните неща, които трябва да носи един турист, независимо дали тръгва на дълъг преход или просто на една разходка тук из местността? Първото, което никога не трябва да подценяваме планината и да имаме подходяща екипировка. Най-важното е да сме с подходящи обувки, да имаме резервни дрехи, да имаме някакво яке. В планината всички знаем, че времето се разваля много бързо и е желателно да имаме с какво да ни стане по-топличко. Да, в моя вид така, нали, не е много удачно, макар че съм с маратонки, по-добре е да бъдем с някакви сериозни обувки, туристически. Не е много удачно, сега вече в днешно време има много достъпна екипировка на нормални парички. Всеки един, който желая, може да си закупи и може да се разхожда спокойно. Да, всеки според възможностите, да кажем, в една обикновена туристическа раница, какво трябва да има задължително? И фана, както казахме, трябва да има първо някакво яке, което да ви предпази от дъжд и от вятър. Да, по възможност лекичко, но за това пък ветробран. Да, това е тип мембрана, нали? Много, много лекичко е. Ето, може да го видите. Трябва да имаме, както съм в момента, полар, зависимост от сезона. Имаме лятна или зимна шапка. Най-добрия случай е да имаме и двете. Аха, това е много важно, защото слънцето високо в планината е много по-силно. Силно, да. И метеорологичните условия се много бързо се променят и е желателно да имаме зимна шапка. Колкото и странно да звучи. Аз вече на себе си имам полар. И аз принципно предпочитам да хода винаги с дълги панталони. Първото, което е, няма да изгоря от слънцето, и второто, което е, по-ми е комфортно. Лично. И в двата случая дълъг панталон е много по-важно. Трябва да ви кажа, че и към момента тук е доста хладничко. Все пак си е планина и Балкан, нали така? Освен това, насекоми не могат да те ухапат, клечки не могат да те ударят. Първо планински застраховки, като се разхождат, след като се екипират. Да. Другия вариант е, че трябва винаги в раницата да имат фенерче или челник, което да използват, ако случайно закъснеят някъде. Даже най-добрият случай е да имат два, защото може да се наложи да имат резервен. Аз принципно винаги си нося и нощче мултифункционално, с което да може да ми потрябва за нещо. И задължително си нося много резервни батерии за всичките неща, които вече сме зависими от тях. Нося и GPS. GPS-а не е ли вече много професионално или всъщност трябва да има? Хора го използват GPS-а в днешно време. Все по-малко хора използват хартиените карти. Да споменем, че вече в днешно време планинска служба има и мобилно приложение, което с едно натискане на бутона може да си извадим GPS координати.
Ето ги. С едно натискане на бутончето SMS изпращаме координатите в нашата централа. Значи това е изключително полезно приложение, което може да се свали на всеки един телефон на Планинската спасителна служба. Директно ти казва къде се намираш, така ли? Разбира се, да. По тези GPS координати може да спестиме доста време и да намерим някой, който се е изгубил, да го опътиме, да му помогнем или ако е пострадал, да отидем съответно много по-бързо при него. Много ти благодаря, Ивайло. Както разбрахте, много важно е, аз за фенерчето нямаше да се сете, честно казано, Мариана, да имате фенерче, да си носите задължително батерии, задължително телефона, зареден с батерии. За водата вече всички знаем, не е лошо да имате и няколко протеинови блокчета и протеинови барчета. Аз обаче искам да добавя още нещо, може би като препратка от предишното пряко включване. Когато сте в гората, независимо дали ще отидете на висок терен, дали ще покорявате върхове или ще се разходите и ще спрете на някоя такава беседка, според мен много важно, а и според планинските спасители и водачи, задължително трябва да имате място в раницата и за вашия буклук. Този буклук, който не бива да оставаме в планината, а трябва да го свалиме до най-близкото населено място и да го изхвърлиме където му е мястото. Благодаря ти много за тази препратка и тази препоръка, де си беше доста уместна. Както се казва, добрият планинар се връща от планината с повече буклук, отколкото е отишъл. Сега се пренасяме в Родопите, недалеч от Смолян. Там, високо в планината, е изградена панорамна площадка, от която се разкрива величествена гледка наистина. А Величка Петкова ще ни я покаже. Недалеч от Смолян, по поречието на река Арда, се намира село Могилица. От тук тръгва най-новият туристически маршрут, който ще ни изведе високо в планината. Потегляме с високопроходими автомобили, тъй като пътят е черен и не става за лека кола. Последната част от маршрута трябва да извървим пеша. И така, след един доста атрактивен офроуд маршрут, стигнахме до тази невероятна панорамна площадка. Сега мога да ви покажа каква красота може да видим. Панорамата наистина е невероятна. Площадката е наречена Върхът. Изградена е изцяло със средства на община Смолян. Инвестицията е около 45 000 лева, като трябва да знаете, че така е правено всичко с максимални усилия от кметството и от горски, т.е. инвестицията реално трябва да е много по-голяма. Но местните хора от село Могилица дни наред са се трудили доброволно, за да изградят съоръжението. Конструкцията е здрава, а част от пода е стъклен, за да се вижда красотата на планината. В момента се намираме на 1350 метра над морска височина. Денивелацията от площадката до реката е 351 метра. Срещу нас се намира кулата Снежанка, Карлък, Перелик. Там в дъното се вижда Нихамбаба, връх Свобода. А тук селата, това отдолу е село Могилица, Есьовци, Турен, Милково. Отсреща е Варат, Бориково, Черешките, Кошута. Тук на повече от 1300 метра надморска височина можем да кажем само... Еха! Местните хора се надяват панорамната площадка да се превърне в любимо място за туристите от цяла България. Наистина, еха! Чудна е тази Родопа планина българска. А моето любимо място в Родопите е Триградското ждрело, което води към пещерата Дяволското гърло и обсерваторията в Рожен в много, много тъмна и тиха нощ. И там ще отидем, има време. Такива бяха днешните 60 минути от България. Приятна събота и неделя ви желая!